Светът е разделен на две. На места, които евреите не могат да живеят, и на места, които евреите дори не могат да влязат. Кой е този? Това е Жожо, най-добрият ми приятел. Крийте звездите. Спокойно, след мен, след мен. Всички евреи трябва да предадат радиоапаратите си. Какво прави еврейчето дума? Махайте се на секундата. Кажете ми, защо ни бомбардират? Защото евреите ни дърпат, за да ни въвлекат в тази война. Те ще си платят за всичко. Кажете сина си, че България е вашата родина и винаги ще бъде. А чудовищата дебнат от всяка сянка. Ти огряваш всеки тъмен ъгъл със светлина, надежда и любов. Ето и моето радио. Este no es el fin, este es el principio.